Вие сте с борсовата информация. В днешното издание ви предлагаме кратък преглед на движението на цените през миналия месец. Най-силно впечатление правят рекордните стойности, постигнати от пшеницата и рапицата. След като ноемврийският контракт на маслодайната култура излезе от предлагане, февруарският продължи да поскъпва и в началото на този месец вече се продаваше за малко под 700 евро. Брокерите в Париж с нетърпение очакват по-нататъчното развитие и предполагат, че тази граница скоро ще бъде прескочена. На този фон през последната седмица на октомври Европейският съюз внесе близо 133 000 тона рапица, най-вече от Украина. Малки доставки идват и от Австралия. В началото на октомври цените на соята, търгувана на борсата в Чикаго, паднаха до най-ниското си ниво от една година насам. След това започна бавно покачване. Стопяваше се и разликата между ноемврийския и януарския контракт. В началото на този месец тя дори се обърна в полза на първия месец от следващата година. При пшеницата в края на октомври котировките в Париж се задържаха на стабилно ниво – около 280 евро, но през първите дни на ноември започна ново поскъпване, което достигна 295,50 евро за тон и изостава съвсем малко от абсолютния рекорд, поставен на 7 март 2008 година. Един от двигателите на този скок е спечеленият търг за 1 и 300 000 тона, обявен от Саудитска Арабия. Там, заради високото износно мито, Русия не успя да се включи. При парижката царевица ясно се личи, че цената й се влияе основно от пшеницата. Към края на октомври януарските доставки се движат около 240 евро за тон, но с лека тенденция надолу, тъй като предлагането се увеличава най-вече заради доброто темпо, с което напредва жътвата в Съединените щати. Там най-ниската цена за царевица тази година беше регистрирана на 10 септември с 497,50 цента за бушел. Но от тогава котировките се покачват и в края на октомври достигнаха 5 долара и 79 цента.